да се блъсна, се разбързам. Той не е за мен. Не е за мен. Как да ти го обясня? Не от всяко дърво става свирка. Сега не се подценявам. Напротив, реалистка съм. Имам много работи, с които мога да кажа, ще пробвам, бих могла да се справя. Или пък не бих могла. Но сервитьор никога не е било и няма да. И не мога. И вече не съм и на 25-30. Не ми се тича като кони. Ама кухнята ще ме своя човек. Сега ти така го реши, не че той ти е казал. Той нищо не е казал, аз се надявам. Що се смееш? Защото аз се надявам. Еми, Кухнята ще ме сложи човека. Той не е казал, но аз така се надявам. Ама в кухнята. Той няма много опции. Аз съм дърта за сервитьорка. Те там са по-младички. Майка да учат да се Именно. Може и да не е млада, обаче да е обикрана. Не е всеки му работа. Именно. Следователно, по-скоро място ми е в кухнята. Аз те си мисля. Ма човека каза, че ще ме вземе. Значи ще ми намери място. Ще намеря. Щом се надобрен с страна. Да. То там е тръгнало. Естествено. Рекал, взимам я. И даже му рекал, направо отива и ми я води. И той ми казал, аз не съм говорил с нея, бла. Това е било вчера. Не вчера, миналата седмица. В петък. Като се видим, нали, защото миналата седмица говорихме с него. Да. Ама той не ми каза. И всяка се видяхме, първоначално не ми каза. Почна отдалеко. Да се не откажеш. Той се притеснява за теб. Между другото, да. Страхува, че няма че ще бъдеш принудена да търпиш Митю според него. Не, той смята, че трябва да се върна преди. За да е всичко. Да. Но за да не се държи Димитър гадно, смята, че трябва да почне работа. Именно. Да, той го каза, той между другото, но принципно смята, че трябва да се върне. Защо? Не знам. Че може да решава. Аз не знам, че не мога да казва. Неговото мнение се казва. И що трябва да се върнеш при Димитър според него? Защото е питата начало? Не. Ами? Не знам. Не е казал. Защото се представя, че него го изоставят. Значи, що Димитър не, но аз не съм изоставя.